Енергията е в центъра на тази годишното изложение на Space, което се очаква да присъстват няколко министри на земеделието, включително и на Франция. В момента правим една кратка обиколка на горещите точки, така да се каже, на изложението, с най-много посетители. Виждате, от сутринта е пълно. В момента се отправяме към зала 5, в която са съсредоточени различни услуги, които се предлагат в сферата на животновътството. Представители на различни институции, които са свързани с земеделието, както и браншови организации. Между другото, във Франция имат и асоциация на младите фермери. Която е член на Международната асоциация на европейските фермери и развива изключително силно информационна дейност с онлайн и печатни издания, които да информират нейните членове за промените в
френската и европейска селско-стопанска политика. В момента присъстваме на изложението в рамките на нашето посещение от НАШ. Кратко видео има за цел да покажа една своеобразна разходка из изложението. Както се вижда, динамиката е пълна, изключително много посетители. Информация за изложението се предоставя буквално на всеки ъгъл. Ето тук в момента сме пред щанда на Фермерската асоциация на Бретан. Бретан се произвежда, може би, всяка втора бутилка прясно мляко във Франция. Макар че стана ясно вчера, че особено биопроизводството във Франция е в изключителен опадък заради високите разходи и ниските цени на биопродуктите, и френските експерти, които говориха с нас вчера, се оплакаха, че оплакаха се, че биопроизводството е в изключителен отпадък и направо определиха ситуацията в сектора. Не само на производството на биомесо, но и на биохрани като цяло, като пълен крах. В момента влизаме в залата, в която е ситуирано ситуирани производителите на животински фуражи и храни. Ето виждате тук един щан с предполагам храни за свиневъдството. Въобще Франция е един от най-големите потребители на месо. Не само говеждо, но свинско. Разбира се, патешко. Там, тук се отглеждат и както е известно, и гъски за обояване, за така добре познати гъш и дроб. Макар че по отношение на стопанството отглеждат и гъски за обояване, за гъш и дроб, последните години се наблюдава спад в какъвто повсеместен спад се наблюдава и в броя на поголовието на различните видове животни, било то свине, било говеда. Thank you.
Да. Пахна, че човече си рига, за да ще къде го нужни. Thank you. Сега в момента сме в залата, което е са разположени, така да се каже, производители на всичко, което е свързано с отглеждането на пулешко месо. Ето тук малко кадри от външната декорация на спейс. И четири бара и ресторанта има по време на изложението. В момента преминавам през
тази част от, от него. Navali narode samo da. Ето е част от групата ни. Продължаваме с обиколката. Колегите искат да видят повечето животни, нормално е, все пак това е животновъдно изложение. В момента обаче се намираме в залата, която е съсредоточена в производството на млечни продукти. Виждате, ето тук на един от екраните може да се види част от нещата.
разбирам. Не разбирам френски, но ето тук е нещо интересно. Връзката между новата енергия и или възобновяемите енергоисточници и кравите. Много интересно. Различно, може би до юни апарати. Последните тенденции вътре в млеко производството. Ще отгърна няколко листа. Ето тук Sim Power S, каквото и да значи това, е нещо технологично, което гледам. Si voleva le pastorelle, sono di Sorella. Ma? Si voleva le etichette a Sorella. Ah, ok. Aspetta, what is the difference from this and this? For example, this one, this this is small. Uh-huh. This offer this the puissance. This 250 millijoule. Uh-huh. And this one, this a big one. Yes. This 3 joule. Cannot understand. Your preference, this one. Uh-huh. Just to look this. Yeah. This is a puissance. Yeah. Tight 4.2 joule. Yeah, yeah. Now this one is a big one. Big one. For example, for this fence, yes. Electric fence, 50 kilometers. And for the big animals. Big and horse, cow. Yeah. Thank you. Сега се отпряме към, може би към зала 1. Да, в момента влизаме в една зала, в която вече... И тук ще... Приключа, защото е много е... В момента.